Вълна от съпричастност към пострадалите хора в Карловско. Стотици доброволци се включиха в разчистването на тонове кална маса. Следва разказ от първо лице и въпрос от какво най-много се нуждаят хората, чието съдби бяха преобърнати. Добро утро казваме на Ясен Цветков, председател на Националната асоциация на доброволците. Добро утро. Господин Цветков, къде ви намираме? Добро утро. Намирате ме на входа на село Кравелово, тъй като имаме проблем с покритието вътре в самото село, затова съм в подстъпите на Кравелово. Кой ден сте вече в засегнатите села? Колко хора се включиха в помощ на всички хора, които съдбите им се преобърнаха в края на миналата седмица? Аз лично и моите колеги от доброволните формирования за овладяване на бедствия се притекваме на помощ в събота, т.е. първия ден след като наводнението се случи, и вече ден номер 5 за нас е тук да действаме на терен и да помагаме на пострадалото население. Колко екипи имате? Как са разпределени екипите? Ами предвид факта, че ние сме доброволни формирования за овладяване на бедствия, но паралелно с това сме и работещи хора. Всеки ден ситуацията е различна. Имаме определена ротация. В вчерашния ден, тъй като беше и почивен, успяхме да организираме близо 100 наши доброволци от над 11 доброволни формирования. В различните дни имаме между 30 и 100 доброволци. Действаме по специфични задачи, тъй като все пак ние сме доброволци, но имаме определена подготовка и екипировка. Изпълняваме малко по-професионални задачи, така да се каже, свързани с изпомпване, с определени други дейности, свързани с употребата на екипировка, което ни различава от спонтанните доброволци. Но това е нашата роля и нашата мисия в случая и в такива ситуации. Господин Цветков, аз лично вчера бях на място, както и екипите на новините ОНР, постоянно следим ситуацията там. Но кое е най-голямото предизвикателство към този момент? Защото виждахме, че вчера като че ли хората бяха мобилизирани да изкарват тонове кална маса от къщите, за да може тежката техника да я прибере след което. Кое е най-трудното сега в момента? Наистина това е огромно предизвикателство. Огромна кална маса, тиня. Първо имаме на обществените места, по улиците, имаме разрушена инфраструктура, но също за тази кална маса я има и вътре в самите къщи, в дворове, в мазета. И говорим за пласт между 50 см и 1,5-2 на места. Имаме натрупвания, паднали дървета, клони, които са трудни и тежки за отстраняване. Общо взето това е най-трудната част. Необходима е тежка техника, но няма как и само техниката да го направи без човешка намеса. А още по-трудно е и това, че всъщност е необходима огромна физическа сила, много човешки ресурс. Вие всеки ден сте там сред хората. Какво ви споделят те? От какво най-много имат нужда? Ами, честно казано, първото нещо, което успяхме да направим, е да върнем надеждата на хората. Но тук натам е хубаво да се притечем и на помощ, да довършим започнатото. Имат нужда наистина от физически труд. Хора, които да помогнат да се довърши разчистването, тъй като сами няма да се справят при никаква ситуация. Освен всичко останало, разбира се, храна, вода. В населените места няма водоснабдяване, имат проблеми с електрозахранването, но то дори да го има, нямат уреди. Така че храна, вода, хигиенни материали, консумативи за бита и за ежедневието са абсолютно необходими. Да. На финала на нашия разговор, само да ни кажете според вас, виждайки ситуацията, още колко време ще бъде необходимо, за да се изчисти ситуацията, защото като че ли много бавно става? Не бих могъл да се ангажирам с такава прогноза, но се надявам всички ние да продължаваме да така обединено да действаме. Имам предвид и институциите, гражданите, неправителствените организации,
От всички нас зависи. Колкото повече усилия положим, толкова по-бързо ще се справим с ситуацията. Много ви благодарим за това включване. Както и ние по-рано казахме в предаването, очаква се днес да бъде одобрена финансовата помощ от страна на Министерски съвет, която да бъде насочена към пострадалите семейства. И очакваме това да го видим днес. Да, и господин Цветков каза, наистина от нас зависи. Може би това видяхме вчера в Деня на Съединението. Стотици хиляди хора, които се обединиха заедно, за да помогнат на пострадалите хора от бедствието. Да, пред природата всички сме равни и в крайна сметка трябва да се обединяваме.